Какви са тенденциите за времето в България за периода от 4 септември до 15 септември? Сайта, който съм отворил, е alexcharts.com и тук гледаме в случая Европейския център по средносрочно прогнозиране. Това е един от основните модели, които симулират атмосферата. И сега гледаме картата с температурата на 850 хектопаскала, това е километър и половина над морското равнище и по-специално гледаме аномалията на температурата на километър и половина над морското равнище, за да видим какво може да очакваме като цяло за България за следващите 10 дена. Виждаме, че към момента, в който правя това видео, към 4 септември, аномалията за България е положителна, т.е. е по-топло от това, което е нормалното за периода от 79-та година до 2010-та. На базата на този период в момента е по-топло в сравнение с средното. И сега нека да видим как се изменя, ще се изменя времето в следващите дни. Първо това, което трябва да спомена е, че на 7 септември има вероятност по Черноморието да има краткотрайни валежи. Това е симулирано от този модел. Тук вече има разлика спрямо моделите. Някои от моделите виждат тези валежи, други модели не ги виждат, но все пак е възможно на 7 септември по Черноморието да имаме краткотрайни валежи. Но сега нека да разгледаме по-общата циркулация за следващите дни. Топлото време ще продължи доста време напред. Виждаме, че поне до 10 септември България ще бъде в положителна аномалия. Като постепенно виждаме, че над Западна Европа започва да се захлажда. Ето виждате, че към 10 септември вече ще се спуска по-хладен въздух към Англия, също така към Западна и Централна Европа. И в последствие след 10 септември очакваме този студен въздух постепенно да започва да се измества на изток, тук над Средиземноморието да се формира един висок циклон, който да дава условия за по-чести валежи дори над Балканите след 10 септември. Сега може да видим след 10 септември как постепенно хладният въздух от Западна и Централна Европа започва да се измества на изток. И макар, че все още оставаме над норма след 10 септември, се очаква по-често да има превалявания над страната ни и да е една идея по-хладно. А по-сериозно застудяване евентуално може да очакваме след 15 септември. Поне към момента това са изгледите. А сега нека да видим акумулираните валежи от този модел, да видим какво прогнозира. Давам тази карта с акумулираните валежи за целия период, т.е. ще видим от 4 септември чак до края на периода, който е към 14 септември. И сега ето тук е на картата е България. Нека да видим как се акумулират валежите в следващите дни. Именно тук на 7 септември забелязваме как има известно увеличаване на валежите, особено в източна България, по това смущение от Черно море. Сега нека да видим за следващите дни. Виждаме, че на Централна Европа, особено след 7 септември, се очаква да се акумулират доста сериозни валежи. Ето тук виждаме дори над 100 литра на квадратен метър, именно за Централна Европа. Също така за части от Западна Европа. А нека да видим сега какво се случва след 10 септември. След 10 септември с повишената вероятност от образуването на този циклон над Средиземно море, висок циклон, по-често се очаква да има валежи над България, особено над Западна България. Ето виждаме към 12 септември, тук вече са започнали да се акумулират валежи над части от България. И нека сега да отидем до края на срока и виждаме, че на доста места над България към 14 септември вече имаме акумулирани валежни количества от 10 до 40-50 литра на квадратен метър. Така че това, което може да обобщим е, че времето в България ще остане по-топло от нормалното поне до 10 септември, а след 10 септември се покачва вероятността от валежи, следобедни грамотевични бури и постепенно се очаква да се захлажда времето, особено след 15 септември. Това са изгледите към момента, това беше анализа, той беше изготвен от мен Димитър Томов и очаквайте следващите анализи от мен.